Добър ден, вие сте с кратките новини на България ОНЕР на 31 август. Аз съм Йоана Недева. Унгария реагира остро на обвиненията на Франция, че изпълнява скандални политики спрямо бежанците. Това мнение беше изразено от френския външен министър Лоран Фабиус, според който изграждането на ограда на границата е шокиращо и безпочвено решение. Неговият унгарски колега Петър Сиярто контрира, че вместо да дават оценки европейските министри, трябва да съсредоточат усилията си в намиране на решение на кризата. Той добави, че заради коментарите на Фабиус, днес френския посланик в Будапеща ще бъде привикан за обяснение. Шенгенските правила ясно казват, че държавите са длъжни да защитят своите граници. Унгария прави точно това с изграждането на стената, посочи Сиярто. Това става часове след като Европейският съюз насрочи извънредна среща на вътрешните министри на страните членки, посветена на бежанците. Тя ще се проведе на 14 септември. У нас планинската спасителна служба към Българския червен кръст издирва 21 годишен младеж, който се е изгубил в района на Черни връх. В издирвателната операция участват екипи и на полицията. През вчерашния ден на място са работили 25 души. Момчето няма в себе си мобилен телефон. Сигналът е подаден от баща му. Издирването е започнало още в неделния ден, но тъй като в претърсвания район е имало много хора, локализирането на един човек е било трудно, уточниха от спасителната служба. 205 нарушения в заведения, хотели и туроператори са установили през летния сезон, главно по Черноморието, от Комисията за защита на потребителите. Инспектори са направили 2800 проверки, след които 30 заведения, половината от тях на морето, са били затворени. 13 нарушения са установени в увеселителни центрове, към които спадат и аквапарковете. 11 са затворени, от които 6 за постоянно. В местата за настаняване най-честите нарушения са свързани с това, че обявената услуга не отговаря на реално предлаганата. В заведенията пък се продавал разреден алкохол, сочат още данните след направени проверки. От началото на есента предстоят проверки, свързани с началото на новата учебна година. Ще се следи дали цените на учебните помагала са коректни и дали се допуска продажбата на цигарени изделия на непълнолетни лица в района на учебните заведения. Спад на преките чуждестранни инвестиции в нефинансовия сектор отчита националната статистика. През миналата година те са били с почти 6% по-малко от 2013 и възлизат на общата сума от 21 милиарда 953 милиона евро. Най-големи са чуждите инвестиции в промишлеността и сектора на услугите и там обаче са по-малко в сравнение с предходната година. Ръст на вложените средства от чуждестранни инвеститори има в строителството, където увеличението е с 7 на 100. Силен мандат за изваждане на Гърция от кризата. Това поиска бившия премиер на южната ни съседка Алексис Ципрас по време на среща на членовете на СИРИЗА. Ние търсим абсолютно мнозинство за следващите 4 години, посочи Ципрас и добави, че Гърция трябва да продължи напред, а не да се връща към традиционните партии Нова демокрация и ПАСОК, които са във властта през последните 4 десетилетия. Силната заявка на Ципрас обаче не е подплатена от социологическите проучвания. Те определят СИРИЗА като лидер по електорална подкрепа, но с много малка преднина между 1 и 4% пред консерваторите от Нова демокрация. По всичко личи, че ако статуквото в общественото мнение не се промени преди вота на 30 септември, Ципрас отново може да бъде принуден да съставя коалиция. Ислямска държава разруши най-големия храм в античния сирийски град Палмира. Този път цел на джихадистите стана храмът на Бел, построен в римската епоха. Новината за опита за разрушаването му беше съобщена от кореспонденти на западни медии и очевидци. Те описват силна експлозия, все още обаче не е ясен обемът на щетите, тъй като групировката Ислямска държава контролира достъпа до Палмира от месец май насам. От тогава до сега нейните бойци разрушават културни паметници, включени в световното културно наследство на ЮНЕСКО. Американският президент Барак Обама пристига днес на 3-дневно посещение в Аляска. Първото нещо, което той ще направи там, е да смени името на най-високият връх в Северна Америка, връх Макинли. Новото име на издигащия се на 6168 метра връх ще бъде Денали. Всъщност това е и названието, с което местните са го наричали в продължение на стотици години и в превод означава Великият. През 1917 година обаче Конгресът решава върхът да се казва Макинли в чест на 25-тият президент на Съединените американски щати Уилям Макинли. Такива бяха кратките новини на България ОНЕР. Останете с нашата програма. Хубав ден!